близо до него беше Мирасема, нямаше как да реагира Сашо Александров, може би това накара Александър Костадинов да не отсъжда Дуспа Юко, Пирго се намесва след това удар с глава, който минава над напречната града. Ето още веднъж играта се с ръка, от тази камера наистина се вижда, че Сашо Александров докосва топката с ръка. И Георги Миланов, опасен удар. Лош от сега. Кудуров все пак намери начин да подаде към Георги Илиев, чийто удар беше спасен от Баривиера. Добро центриране на Том, прекрасна възможност пропиля Светослав Тодоров. Янев може да шутира от воле, прави го. Трепев ще изпълнява. Фалцово центриране, много хубав удар с глава и това 1-0. Ето как в края на първото по време, в добавеното време. Ето центрирането на Христо Янев и прекрасния удар с глава на Кудуров. Още веднъж центрирането на Янев. Сгреши в много лоша зона. Александър Цветков и възможност за състава на Черноморе. Том, центриране, Юко Пиргов със страшителна проява. Сега възможност за отбора на Черноморе. Дали това ще бъде 1-1? Не, топката е изчистена от голинята. Каква възможност за гостуващия тим? Какво разбъркване? Отбора на Литекс. Георги Миланов е това. Удар на Георги Миланов. Пиргов се справи. Том, центриране на първата града. Серио Кудо беше оставен непокрит.